Здравейте! Ще направя едно много кратко видео как да използваме Market Samurai, за да следим на кое място се класираме в Google за български ключови думи. За целта първо ще направим нов проект, който най-вероятно ще бъде просто измислен. Основната ключова дума ще бъде радио, но ще я напишем на български. Както виждате, заглавието на проекта и къде ще се съхранява той абсолютно веднага се избира автоматично. Важното в случая е да изберем език български и от местонахождението също да изберем България. След което няма да включваме контент за възрастни и натискаме Create, за да бъде създаден нашият нов проект. След което трябва да изберем функцията Rank Tracker. И важното в ползването на тази функция е, че всъщност преди да имаме възможност да проследим класирането ни за някаква ключова дума, трябва първо да я въведем. Натискаме на бутона Add Keywords, който се намира в долния десен ъгъл на програмата, и въвеждаме думите, за които искаме да проверим нашето място в Google. Първата дума естествено е радио, онлайн радио, слушай радио онлайн и слушай онлайн радио. Окей, след като сме добавили ключовите думи, за които искаме да проверим класацията, трябва да добавим и домейни, което става от горният десен ъгъл и бутона Add Domains. Ще опитам с http://radiofresh.bg. Дори не знам дали този домен съществува, но когато натиснем на Update Rank Data и изчакаме достатъчно, за да може да бъде проверен индекса на Google за нашите ключови думи и за нашия домейн, ще получим абсолютно актуални резултати. Грешката, която правят повечето хора, е, че не добавят ключови думи преди да се опитат да проверят ранкинга и съответно не излизат никакви резултати, защото няма зададени ключови думи. Явно съм успял да улучша домейна. Както виждате, за ключовата дума радио, radiofresh.bg излиза на 4-то място, за онлайн радио на 14-то, на 23-то за слушай онлайн радио и слушай радио онлайн на 38-то място. Благодаря ви за вниманието. Надявам се това видео да ви е било полезно.